Фунго, долу сега искам да взема черна. Фунго, она му. Много сладки пъти. Motion picture. Нека беше вика бих справо мотив пол. Вика трите дела от града. Хайде вика дърпа. Вика сега съм го купил, вика не мога да откъм и викам горе, вика. Сега ти виж как го слагат сега. Оля, на той е Значи виж, обличат го в бул, за да не прегара. Виж на по-тънката част. На по-тънката част го обличат, за да не прегара. И то се пъча. Ей, сай! Не, не се стегна.